Здравейте, аз съм Лазара, вие гледате Zoom, до мен е Пламен Делабона, много ми е приятно. Добре съм. Така, сега много хора може тук в България да не те познават, но съм сигурен, че вече много хора в Финландия те познават. Кажи, обясни на хората защо. Ами в момент съм в предаването Гласът на Финландия, състезавам се, снимам се и се забавлявам най-вече. Видях твое прослушване, ти беше там, обърнаха се част от журито. Разкажи ни първо, кой е жури в Гласът на Финландия и защо как се случиха нещата да отидеш там? Ами, по принцип, аз работя в Финландия. За последните 3 години работя на круз шипове. Там пея като певец, нали, работя с групата The Real Deal. Явих се на прослушване Гласа на Финландия. Журито са Ана Пул, която е една много известна фолк певица. В смисъл фолк. Нямам предвид поп-фолк. Фолк, кантри. Майкъл Монро, който е глам-рок. Имаме Оли, също така, който е от старата генерация, много добър певец. И Ред Драма, който е най-големия рапър в Финландия. Избрахаме да участвам и аз избрах Майкъл Монро. Защото така, кефи ме като персоналити, пък я и мисля, че така доста може да ми помогне с това нещо. И в момента се състезавам, даже сега пътувам в петък вечерта. Той ме е поканил да участвам с него в концерт в Хелсинки. И след това оставам да снимам в Финландия и това е, всичко е окей. Супер, много готино. Да. Добре, ти продължи. Доколкото разбрах, в Финландия са излъчили битката ти. Там се състезаваш с едно момче и едно момиче. Да. Няма да разкриеш какво стана. Ами, значи след утре вече ще стане ясно, но в момента съм на ниво официално боксов ринг, в който от тримата един от нас трябва да бъде избран и продължаваме да се състезаваме, разбираш ли, който стане. Да. Добре, започнаха ли в Финландия вече по улицата, така хората да те познават, нещо да сте видяли? Ами малко е странно, защото така мястото, където работя, то е на круз шипа, на кораба, всички вече така, определено е по-различно поведението, но трябва малко да се съобразяваме, че не мога да правя тези глупости, които правих едно време. Малко или много идва малко така отговорно с това нещо. Така че не мога да правя каквото си искам, поне на този етап. Ти спомена, че твой ментор е работил с Guns N' Roses, с такива банди. Да, Мотли Крю, той е най-известен, най-преуспялият музикант в Финландия, Майкъл Монро. Всички го знаят, даже в България го знаят рок музиканците. Майкъл Монро работил с Ханой Рокс и Мотли Крю. От много дълги години ти си в Англия, в Лондон. Да. Как, освен шиповете, разбрах, че си имал приятел в Финландия, там се случи нещата. Да, една мазала работа. Както и да е. Лондон е супер. В Лондон съм от 2000-та година. Някои хора могат да ме познават с група Диалог. Издадахме тук песен Жадувам и албум с Сърбия Саунд и така нататък. В Лондон има много участие. Участвали сме в... Нали, свирили сме с Васил Найденов, с Мария Илиева, с Абсурд, с БТР, с фондацията. Всички наши участници, които идват в Лондон, ние ги подгрявахме, така да се каже, подгрявахме. И правихме музика, да, в Лондон имахме албуми записани, даже имахме банда, която беше от така International Performers, т.е. имахме барабанист от Франция, от Австрия. Адам, китариста, беше от Англия, нали, аз бях българин, Джоро, той също е българин. И така. Това беше Англия, музика, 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 музика. Купон. Добре, ми аз ти пожелавам много успехи. Благодаря и ти. Ще държим нашите зрители в течение какво се случва с теб и докъде продължаваш, така че ще се видим пак. Чао!